Здравейте, скъпи приятели! Отново сте с мен, Наско, в каналът ми BG Computers. Дълго време отсъствах и сега е време да компенсирам. Избрал съм едно топ дъно за тази цел. Виждате зад мен един очарователно изглеждащ компютърен компонент, който предстои да ви представя. Това е една специална дънна платка на производител, който никога не съм ви показвал. Какво обаче е специалното? Предстои да видите в този клип. Как всъщност избираме дънните платки и каква точно е причината, когато избираме точно определен модел. Дали става въпрос за марка, дали става въпрос за репутация на компанията, която произвежда платката, или пък говорим за бързина, надежност и екстри. Кой всъщност е определящия фактор? Сигурен съм, че много от вас ще си признаят, че най-често е от значение репутацията на фирмата-производител. Много добре знаете, че в светът на геймингът човек се чувства толкова добър, колкото е бърз и компютърът му. Днес ще ви представя една high-end дънна платка от края на 2007 година, произведена от една култова компания, оставила траен отпечатък в производство на дънни платки. Това, разбира се, е Abit и тяхната дънна платка IX38 Quad GT. Понеже това е първи продукт, който представям на компанията Abit, преди да започна ревюто на тази страхотна дънна платка, искам да кажа няколко думи и за тайванският ти производител. Компанията е основана 1989 година и само 2 години след това, през далечната 1991, тя става една от най-бързо развиващите се компании в света, като обявява продажби от 10 милиона щатски долара. Само още няколко години по-късно, 96-та и 7 година, те стават и много известни сред геймерите с пускането си на няколко брутални култови дънни платки. Така през годините те все повече увеличават тяхните продажби и дори се споменава, че разликата в продажбите между 2000-та и 2001 година е двойна. И когато достигат гребенът на вълната в продажбите, за да успеят да се справят с този пик, те откриват нова фабрика в Китай и преместват централата си там. За съжаление, ето от тук падежът на една много добре утвърдена компания с огромна репутация започва да спада леко надолу. От 2002 година Abit започва да възлага производството на някои по-нискобюджетни дънни платки на Elite Company Systems. Това е известен производител, който се стреми да намали разходите, но разбира се за сметка на качеството. През 2003 година нещо много значимо разтърсва цялата компания. Това е напускането на водещият им инженер Оскар Ву, който е допринесъл страшно много за произвеждането на топ дънната платка Abit NF7-CS. Той подава оставка точно след серията M-Force. Така той поема път към конкуренцията и отива в LAN Party камата на конкурентната DFI. Ако случайно сте изтървали моето видео за DFI LAN Party M-Force 2 Ultra, може спокойно да намерите клипът в моят плейлист и да си го пуснете. Ето той дори в момента върви зад мен. Така след редица значими и разтърсващи негативни събития в Abit, тайванската фондова борса понижи акциите на компанията. На всичкото отгоре има съмнения за доста съмнителни счетоводни практики. Разследвания разкриха, че голяма част от техния търговски бизнес с внос и износ е осъществен от цели 7 компании, регистрирани на един и същи адрес. Хонконгските медии пишат, че ръководството е разследвано за присвояване на средства от компанията. Така на 25 януари 2006 година от Abit обявява, че USI искат да закупят бизнесът с дънни платки и компанията Abit Computers.
След продажбата компанията се казва Universal Abit, която само година-две след това събитие обявява фалит. За съжаление, така след 1 януари 2009 година казваме с Богом на тази марка. Като човек от онова поколение, който се е сблъскал с техните дънни платки във времето, когато те бяха чисто нови, когато бяха актуални, когато бяха high-end level, един от основните проблеми на Abit беше, че качеството на техните кондензатори не беше с особено високо качество, особено когато ги сравняваме с тези на Asus. Днес техните платки са ценени страшно много от колекционерите, но ако реално искате да ги използвате, задължително преди това трябва да смените техните кондензатори. И колкото и невероятно да ви звучи, ако поставите качествени такива, може да достигнете още по-добри резултати с дънните им платки от оригиналният им вид, с който са били закупените. Мисля, че казаното до тук за компанията беше напълно достатъчно и е време да продължим и да се насладим на техният разкошен продукт Abit iX38 Quad GT. Тази дънна платка, заедно с другият им модел AV9D-C Max, бяха последните два продукта пуснати от компанията на пазара, преди да си каже с Богом с този свят. Преди пускането им обаче, Abit постига своя последен успех 6 месеца преди това, когато пуска дънната платка IP35 Pro, с която определено постигат доста успехи, но дали ще успеят с новата серия да направят точно този грандиозен успех, ще разберете само ако изгледате моето видео. Ако ви харесва това, което правя, моля абонирайте се за каналът ми и оставяйте по някой друг лайк отдолу, защото наистина така много ми помагате. А сега нека погледнем по-отблизо iX38 Quad GT. Тя се предлага в лъскава червена кутия с нарисуван болид от Формула 1, логото на Abit и името на дънната платка. Когато видите лъскаво червено болид от Формула 1, веднага ви изниква мисълта, че говорим за нещо бързо и скоростно. Прякорът на дънната платка всъщност е Speedster. Но колко бърза всъщност е тя? От задната страна на кутията са изброени една камара функции, както и всички екстри нововъведения, пристигащи с новия чипсет X38. Когато отворим кутията, извадим дънната платка и започнем да преглеждаме какви екстри и глизотийки са ни добавили към нея от Abit, виждаме, че всъщност окомплектовката е доста спартанска. И когато я изпразниш и си казваш: това ли е всичко? Тогава преглеждате ровите, за да сте сигурни, че не сте пропуснали нещо. Но уви, изглежда от Abit са решили да не прекаляват с глизотиите. По това конкурентите Asus продават Maximus формула, която е само с 20 паунда по-скъпа, но има 2-3 пъти повече глизотии и екстри. Между другото, ако не сте гледали видеото ми за дънната платка на Asus Maximus формула, бързо и лесно може да го намерите в плейлиста ми и да го пуснете, защото наистина е много добро. Както казах вече, Abit iX38 Quad GT Speedster е проектирана около чипсета X38. На дънната платка е инсталирана безшумна охладителна система, както върху двата чипсета, така и върху захранващата схема. Използва се серия от медни качествени охладители, за да се контролира температурата на вградените компоненти. Както виждате, южният и северният мост са свързани помежду си с пайп и два охлаждащи блока, като имаме отделен огромен охладител, който е монтиран върху захранващият модул в ляво на CPU сокетът.
Задният панел на дънната платка пък предлага достатъчно брой възможности за свързване, за да задоволи повечето хора. SpeedStare има 4 USB версия 2, PS2 за мишка и клавиатура, оптичен SPDIF за вход и изход, FireWire порт и само един RJ45 гигабит Network порт, за разлика от повечето производители на хай-енд дънни платки, които поставят два такива LAN порта на задния панел. Abit са включили много важна и полезна функция в задният панел, която между другото присъстваше и на другите им топ дънни платки през последните години, а това е именно външен бутон за изчистване на BIOS-а. Това е може би една от най-готините функции, която от Abit са използвали напоследък. Просто изключвате захранването на компютъра, натискате бутона, включвате компютъра и той зарежда на фабрични настройки. След това може да си настроите отново BIOS-а както искате. Това е похвално, защото тук те показват ангажираност към геймерите и overclock ентусиастите, към които като цяло би трябвало да е насочен този клас дънни платки. Освен това имаме един още много голям плюс, който идва с дънната платка. Това е, че той има два PCI Express версия 2 слота, които работят на по 16 скорост, когато са вързани две видеокарти на ATI Radeon в Crossfire режим. Благодарение на това, собствениците на тази дънна платка са можели да се насладят на пълните възможности на своето графично решение. Подобно на повечето предложения от висок клас, и днешното дъно Quad GT SpeedStare притежава цифров дисплей модул, благодарение на който да можем да отстраняваме по-бързо проблемите при невъзможност на зареждане или нестабилност на системата, като ни показва номера на грешките, за да се ориентираме по-бързо в тяхното отстраняване. Освен това, вградените бутони на дънната платка за пускането й и рестартирането й са добре дошли за overclock ентусиастите, а освен това трябва да споменем, че светят доста ефектно. Имаме 6 броя SATA 3 ГБ в секунда, освен това Ultra ATA 133 ID порт, IX38 използва само два захранващи конектора, един 24 и един 8 пинов. Дъното поддържа до 8 ГБ DDR2 памет на 1066 МHz. Пространството около CPU сокетът е доста просторно и това улеснява монтирането на водни охладители или по-големи въздушни. Използва се Phoenix Alert BIOS. Благодарение на разделът UGuru, който е създаден от Abit, можем да правим множество финни настройки на системните параметри, за да се увеличи максимално производителността. Освен това, имаме и приложение UGuru, което работи под Windows. То позволява на потребителите да следят напрежението, температурата, оборотите на вентилаторите, както и да извършват overclock и повишаване на волтажа, честотите и така нататък под Windows. А сега, нека преминем и към тестовете за производителност, като за конкуренция ще тестваме Asus Maximus Formula с DDR2 памет, на което вече съм правил ревю. Една дънна платка, която работи с DDR3 памети. Това е Gigabyte GAX38T-DQ6. Може да я видите зад мен, за да придобиете по-добра представа. Освен това, няма как да не добавим и последният предходно успешен продукт на Abit, IP35 Pro. Резултатите от запис бяха приемливо бързи, но все пак не успя да постигне добра пропусквателна способност за четене и ниска латентност. Всъщност Abit HX38 е по-бавна от по-старият си и по-евтин брат. Но пък за щастие, дори производителността при паметта да е лоша, производителността на диска е наравно с тази на конкуренцията. Важно е да спомена,
че чипът за саунд картата, който се използва в AX38 Quad GT е на Realtek ALC38, който е 7+1 канален при 192 кГц и 32 битова точност. Не предлага никакви Dolby или DTS функции, но пък е достатъчно добър за вградено аудиоизживяване. При тестът на Adobe Photoshop Entertainment 4 е с повече от няколко секунди по-бавен от Asus Maximus Formula, но пък все пак е по-бърз от базираната на DDR3 дънна платка на Gigabyte. Но отново по-старият им модел, базиран на чипсета P35, е по-бърз от нашия по-нов, луксозен и по-скъп чипсет, инсталиран на героят ни днес X38. Нека разгледаме и графиката за компресиране и криптиране на файлове. При малките файлове AX38 е доста добър и все пак по-бавен от IP35 и Asus Maximus Formula. За съжаление, криптирането на големи файлове е истинска трагедия. Отнема с цели 20-30 секунди сравнение с всяка друга дънна платка. Стигнахме до декомпресия и декриптиране. Тук вече и при големи и при малки файлове тя се справя и е на върхът или поне наравно с конкуренцията в най-лошия случай. При X вид кодирането е малко по-бавна от конкуренцията, но не чак с такава голяма разлика. Производителността при игрите е доста добра, между другото, и определено тук вече се отсрамва за разлика от предходните тестове. Разбира се, винаги има какво да се желае, но спрямо останалите графики може да отдъхнем малко. Знаете, че винаги обръщам внимание и на консумацията на енергия. За съжаление, резултатите не са много впечатляващи, защото консумацията е горе-долу колкото на Asus Maximus Formula, която има доста повече екстри и компоненти. А забележете, по-старият чипсет P35 на Abit изразходва много по-малко енергия от всичките X38 дънни платки. Както в режим на покой, така и в режим на натоварване. Дойде време да тестваме стабилността и оверклокът. Крайна сметка, нали, общо взето за това се правят такива дънни платки и се инвестира толкова много в тях, за да могат ентусиастите в тази област да извлекат максимумът от всеки компонент, а ако могат дори да постигнат някакви рекорди. Инсталираме 4-ядреният QX9650. Оверклоква се до 450 МГц FSB скорост при 1,46 волта. Когато вдигнем напрежението на северният мост до 1,7 волта, а това на процесора до 1,51 волта, достигаме значително по-високите честоти 495 МГц на FSB скоростта. Важно е да се спомене, че стабилността при настройки по подразбиране на биосът, платката беше отлична и не се огъна при нито един тест, на който беше подложена при високо натоварване и то доста дълго време. Освен това, инсталираните радиатори на чипсетите и на управлението на захранването се нагряха, но в нито един момент не достигнаха такава степен, че да парят при допир. Цялата машина просто продължаваше да си работи нормално. Преди да започна да разглеждам платката, бях много развълнуван и iX38 Quad GT наистина хваща окото на всеки заинтересован геймър. Само че, имайки в предвид, че е само 20 паунда по-надолу от Asus Maximus Formula, след всички тестове, които разгледахме, се оказва, че определено решението на Asus печели битката между двете. Не ме разбирайте погрешно. Тази платка ми харесва по същия начин, по който и другата, но просто със сигурност си заслужава по-малко. Друг странен проблем е, че старата им дънна платка, изградена на P35 чипсет, е с 1/3 по-ниска цена, а бие в почти всички тестове.
Така че наистина ми е малко трудно да оправдая допълнителните разходи, които трябва да се заплатят за Abit X38. Да, тя е много солидна и стабилна дънна платка, която се клоква доста добре. И в резултат на това може да изглежда атрактивно предложение. За съжаление, обаче разочарова с лошата си производителност и с извинение пошлата си окомплектовка. И така, започнах клипът с това, че ще ви покажа една специална дънна платка. Не ви излагах, и това е така, защото ви представих една от двете последни дънни платки, произвеждани от Abit и пускани на пазара за ентусиасти. Abit, компанията, която остави трайна следа сред геймерите и оверклок ентусиастите. Искаше ми се да отлича и продуктът им iX38 Quad GT Speedster, и въпреки всичките положителни качества, които притежава това дъно, то има ниска производителност. Въпреки това, то остава специално. Благодаря ви, че отново бяхте с мен в каналът ми BG Computers. Не спирайте да следите това, което качвам. Моля ви, ударете по един лайк, абонирайте се за канала и до нови срещи. Чао!